Стара Загора ще бъде домакин за шеста поредна година на детските спортни игри Старозагорски олимпийски надежди. Игрите ще се проведат в Общинска зала Иван Вазов на 27 май. Участие ще вземат над 600 деца от 23 спортни клуба. Шести са тези детски олимпийски игри и наистина досегашните пет издания показаха, че те са изключително полезни, важни за нашия град и особено за тази година, когато Стара Загора е европейски град на спорта. Това е едно от събитията, които тази година се провеждат в спортния сектор на Стара Загора. Всяка година се опитваме нещо ново да правим, надявам се и вие да го оценявате. Поддържаме все по-топла връзка с клубовете и от тях получаваме и обратна връзка как да направим детските игри по-полезни. И ще кажа, че тази година, като че ли поне по наша преценка, още по-добре са организирани игрите и иска ни се този ден да бъде празник на детския спорт в Стара Загора. Игрите ще включват 15 вида спорт. Тази година, освен по трима спортисти от всеки клуб, ще бъдат наградени и техните треньори. За първи път има някакво състезание в Стара Загора, което можем и отличаваме самите треньори. За първи път някаква организация обръща внимание на най-важното в спорта, това са треньорите, защото те са хората, които правят така, че да привлечат нашите деца да бъдат по залите и стадионите. Всичко, което сме се постарали да направим, е да има достатъчно много изненади. Просто призовавам всички старозагорци да дойдат и да присъстват на този празник. Това е празник на нашите деца, празник на спорта. Ще се радваме залата да бъде пълна. Игрите се провеждат в чест на майстора на спорта Димитър Чифудов, първият старозагорски олимпиец, участник на Олимпиадата в Мелбърн през 1956 година. Специални гости на събитието ще са синът му Биньо Чифудов и Александър Томов, който ще връчи за първи път и купа Александър Томов на най-добре представилия се състезател по борба. Всички участници в състезанията ще получат грамоти и подаръци от организаторите. Ще бъдат раздадени и 6 специални награди за най-добри постижения на спортните клубове.